Сега, братчет, искам да дадеш интервю. Ендурото ще га работа ли? Горе-долу. Ай, стай да караш. По телефона. Една глътка въздух взимам и... Кажи, колко пъти ти падна мотора отгоре сега? 4 пъти. 4 пъти ти падна отгоре. Само на тази пътека? Не, бе, на всичките общо. На тази пътека колко пъти ти падна? Веднъж. Веднъж? Даже не падна, той ми изгасна. Така да леко са... Колко пъти му падна мотора отгоре? Да случи не са удря. Ма искам да отбележа за клипчето, че бакала се отказва, братче да не. Аз искам да ходя на кафе, емо твоята ръка е виновна. Братче да, ще караш ли? Ще караш ли? Ще карам и ще пия кафе едновременно. Кажете нещо за Сурат Тефтер. Кажи нещо за Сурат Тефтер, бе. Айде, Курбан Тефтер. Да, трябваше на Страсен да отидеш. Дурев, трябваше теб да дойда, Дурев! Съвсем мене още на обяд.